Във връзка с инцидента на Мадрид, Мадрид е затворен при Черкозна. Всъщност като се пресича, трамвай е с предимство, дори и на пешеходна пътека. И някой път трамвай не може да реагира. И затова се получава. Така че ако пътувате насам, внимавайте и не Човек ли му удар? Да, Възрастен има, гледам патеричка. смъртен случай. Смъртен случай. Да. Ето как се обърква движението. От един нелеп инцидент се обърква движението. Да. И от там на насам, и Да. от двете страни. И трамвай няма да има. Трамвай обаче е с предимство. Дори на пешеходна пътека трамвай е с предимство. Той не Аз може да идвам реагира. от театър София, ама много народ чака там на спирка. И тук там. всичко е блокирано. Да. Еми, живи и здрави. Добре, аз видях, че снимат. Има фотограф, който снима. Да, с тия, явно. с три, дето. Да. Аз мисля, че като снимат, вече трябва да се пусне движение. Трябва да се... Може би чакат прокурор. Аз Като има такова, се чака прокурор, може. за да пусне. Да.